Здравейте, четящи! Аз съм Стефи и добре дошли в днешното видео, в което ще ви споделя кои са книгите, които искам да прочета през февруари. Този месец съм си поставила една стабилна книжна цифра. Наистина се надявам, че ще успя да прочета повечето книги. Макар че, ако трябва да бъда откровена, специално част от книгите, които съм си харесала, са доста дебели. Малко се плаша, особено не толкова от обема, колкото от тематиката на тези книги, но нека направо преминаваме към видеото. След като прочетох Тайните убежища, реших, че изключително много ми се чете отново психотрилър. Намерих си много трудно три заглавия, които смятам, че биха ми допаднали. Оказа се, както и предполагах в видеото, в което ви споделях за книгите, които съм прочела през януари, че няма кой знае колко преведени и издадени на българския пазар психотрилъри, но мисля, че съм успяла да намеря три, които биха ми харесали. Гледала съм всичките в Goodreads, четох много положителни отзиви на читатели, така че искрено се надявам тези книги да ми допаднат. Първата, която много ме грабна като анотация и като мнение, е Сърца за изгаряне на Джонатан Баркър. Тази книга е нещо средно между фантастика, хорър, криминален роман, трилър, дано да има и малко психоелемент, силно се надявам, но честно казано много ме грабна мистичността около тази книга и мистерията вътре. За какво става дума? Джак е на 8 годинки и губи родителите си. Един ден отива на гробището със своята леля и там се среща с едно момиченце, Стела, което стои и чете книга на Дикенс. Доколкото се разбира от анотацията, те реално нищо не си казват, но това момиченце е отведено от някакви хора. След това става ясно, че тези две деца на една и съща дата, на един и същи ден се виждат и в този ден умират хора и то по някакъв много странен начин биват изгорени, но без да има някакви следи по дрехите или по телата им, което е супер странно. Заедно с това се проследява и някаква друга сюжетна линия на дете или субект, който е отглеждан в някаква лаборатория и харесва ми, че има някакви опити, че има експерименти, че има странни убийства, че има деца. Аз обичам такива книги. Тази книга е над 600 страници, но смятам това да е първата, на която да дам шанс. Много ще се радвам да ми споделите дали вие сте чели някои от тези книги и какво смятате. Следващата книга, която си харесах, е Смърт в сенките на Вао Макдърмит. Тази книга ме спечели с това, че ако тук няма психотрилър, не знам къде ще има, тъй като главната ни героиня се занимава с психологическо профилиране и на мен това ми беше достатъчно. Още повече тук убиеца, който се вихри, убива криминални писатели и ги убива точно по начина, по който самите те в книгите си убиват своите герои, което е супер интересно и толкова пъти, толкова много хора убиват, че всички започват да си мислят дали това е реалност или е някаква илюзия и всъщност тази главна героиня, профайлера, има приятел, гадже, който е криминален писател и тя вярва, че този сериен убиец в даден момент ще стигне до него, тя не може да го допусне и започва да го издирва. Много се колебая дали да не започна с тази книга и сега, когато разказвам за нея, ми изглежда още по-интересно. Не знам, сигурно ще ви помоля да гласувате, защото аз няма да мога сама да избера. Май тази книга беше скромните 480 страници, така че може би тя ще бъде следващата. И третият трилър, който ми допадна, е Свидетел на огъня на Ларш Кеплер. Тук най-много ме спечели това, че действието се развива в някакъв дом. То не е сиропиталище, по-скоро е справителен дом за момичета с деструктивно поведение. Там започват убийствата. Отделно от това, навън също се случват убийства, които нямат уж нищо общо между тези случващи се неща, но в крайна сметка се оказва, че има някаква много ясна логическа връзка. Преди години бях чела един много интересен роман на Училище за лоши момичета. Ще се постаря тук да го изобразя. Тази книга, мисля, че си с изчерпан тираж. Може да се намери електронно. Мисля, че дори в читанка я има. Тази книга супер много ме спечели. Много силен роман. Отново от тези романи, които може би не са издадени в правилния момент и не е имало
имало достатъчно шум покрай тях, но горещо препоръчвам, ако харесвате подобен тип литература, мисля, че много ще ви допадне. Абстрахирайте се от корицата, изглежда доста порнографски. Но наистина сюжетът е много интересен, действието се развива много бързо, героите са страхотни и замисъл на книгата е много, много, много добър. Следващите книги, за които ще ви говоря, 95% от тях са на издателство Колибри. Знам, че в последните видеа говоря толкова за издателство Колибри, след едно, че са мене или работя за тях, повярвайте ми, не работя за тях. Просто издават разкошна литература, особено напоследък, не знам аз ли толкова се залюбих по техните издания. Те ли наистина издават разкошна литература от началото на тази година, че и от преди. Нямам думи и една от книгите, които съм си харесала е Лагерът на леките жени. Това е книга отново с изчерпан тираж, но си я намерих като електронно издание. Тази книга много отдавна исках да я прочета. Действието се развива в Словакия, в един от принудителните трудови лагери и там са затворени политически затворници, асоциални типове и проститутки. Книгата е описана като политическа гротеска с някои еротични моменти. Всеки път, когато си кажа, че трябва за малко да спра да чета подобен тип литература и си казвам, добре, толкова много книги си издадоха на военна тематика, книги за лагерите, за войните, Втората световна, Първата световна, всякакви войни, междусъюзнически и така нататък. И си мисля, добре, може би трябва да се даде малко почивка и в следващия момент си пускам новините, колкото и рядко да се случва това и слушам как еди коя си страна си пращала бомбардировачите еди къде си, другите се заяждат за еди какво си, еди коя си замразен конфликт отново набъбва и си мисля, добре де, минаха колко? 70 години от последната война и то последната от Втората световна война и имам усещането, че хората са такова отвратително племе, че никога няма се научим. Просто колкото и книги да се напишат, колкото и книги да се прочитат и да се издадат, колкото и да се говори за тези неща, за това колко ужасно военното и следвоенното време, как съсипват човешките животи, икономики, здраве, образование, наука, култура, толкова повече пак ще има властолюбиви индивиди, които ще искат да съсипват човечеството и си мислят цялата тази енергия, пари, ресурси, хора, всичко това, ако беше впрегнато в нещо позитивно, в нещо градивно, в наука, в изкуство, а не във война. Вие представяте ли си човечеството къде щеше да бъде в момента? В смисъл, ние щяхме да сме богове. И затова, може би, да, тази литература никога няма да бъде достатъчно и може би трябва да се бълва и да се бълва и все нещо от цялото това море книги на тази тематика да стига все пак до хората. Ясно е, че няма всичко да се прочете, но ако човек прочете дори една книга и си даде сметка какво причинява войната и всичките тези конфликти, не знам, може би ще вложи малко повече мисъл. Надявам се, предполагам. И да, следващата книга, която съм си харесала, пак е свързана с катаклизми, климатични катаклизми този път. Казва се Екс САЩ. Чакам я, както и останалите нови книги на Колибри, да ги пуснат в електронен вариант. Силно се надявам скоро да стане. Те обикновено бързо ги пускат. Но това е антиутопия, доколкото разбирам, постапокалиптичен роман. Човечеството не е такова каквото е. Намираме се в някакво подобие на щатите, само че след една броя години, когато ние сме се унищожили, останали са хора, които по някакъв начин трябва да съществуват в една унищожена територия. И се разглежда сценария, в който хората, които са останали, малкото на броя хора, които са останали, или ще измислят начин, по който да продължат да съществуват, или ще се самоунищожат. Следващата книга е на Ферзан Юзептек. Ако сте гледали видеото ми с прочетени книги през януари или ревюто за Като дъх, ще ви е ясно, че това е автор, който аз вече обожавам и исках да видя какво друго има издадено от него. Оказа се, че има още една книга, Истанбул червен се казва. Благодаря, че ми написахте под видеото, в което правя ревю на Като дъх. Тази книга я няма електронна, ще се наложи да си я закупя, но мисля, че и този роман ще бъде много красив. Аз чета този автор най-вече заради стила му написане, заради красотата на неговия изказ, просто фразата му е разказана.
кошна, не ме интересува дори каква е анотацията и за какво става дума. Тази книга ще я имам на всяка цена. Продължавам с книга, която също излезе преди броени дни. Някъде все още има слънце, се казва. Мемуар за Холокоста. Почти никъде не намерих анотация на тази книга. Единствено в Goodreads разбирам, че става дума за нещо като дневник на едно чешко момче, което явно е попаднало в някой от хитлеровите лагери. Не се споменава кой е този лагер. Знаем само, че той споделя мисли и чувства в периода от 39 до 45 година. Тоест, това е периода на съществуването на тези лагери. Със сигурност книгата ще ми бъде интересна, тъй като това момче очевидно е на крехка възраст. Още повече заглавието на тази книга. Кажете ми, не ви ли грабва веднага, не ви ли трогва, просто има толкова емоция в това заглавие. Обичам, когато авторите знаят как да си кръщават книгите. Продължавам с Утешението на Ангела. Тази книга много ми напомни на романа 100-те години на Лени и Марго. Ако не сте го чели, прочетете го. Ако сте фенове на романи тип Вината в нашите звезди, смятам, че много ще ви хареса, както и този роман Утешението на Ангела също е с подобен тип тематика. Става дума за едно 20 годишно момче, което попада в болница след опит за самоубийство. Там се запознава с Бланш, която е над 90 годишна дама, и двамата в разговори успяват да намерят път един към друг и да си дадат кураж и сили. Аз лично много харесвам такъв тип романи и съм сигурна, че това ще бъде страхотно попадение. Следва една книга, която е изключително извратена, поне на анотация. Казва се Симпатичното мастило. Корицата също е много странна и не мога да ви кажа точно какъв жанр е тази книга. Не знам дали е криминална, психологическа, психотрилър, тъй като става дума за някакъв господин, чието аутер его постъпва в детективска агенция и започва разследване на едни убийства. И това се разбира от анотацията, но мен аутер его много ме грабна. Това си е пак психологическо заболяване и ще ми бъде много интересно да проследя една такава болна психика, как разследва убийства при това. Така че тази книга също ми е в топ заглавия, които искам да прочета през този месец. Една книга на Галин Никифоров, която излезе доста отдавна, казва се Тяло под роклята. До сега не знам защо, толкова пъти съм заглеждала тази книга, но нито веднъж не съм прочитала анотацията, а всъщност, когато я прочетох, страшно много ме впечатли, тъй като става дума за брат и сестра близнаци, които са изключително близки и се чувстват непълноценни един без друг. До един момент, в който явно тази любов между тях се разпада. Доколкото ми става ясно от анотацията, има някаква проявена жестокост на човека върху себе си. Не мога да ви кажа повече, тъй като това разбирам от самата анотация. Мисля, че не знам чие ревю гледах, не знам дали четох някъде, че всъщност действието се развива пак в, не знам дали беше клиника, старчески дом или нещо подобно. Затова, честно казано, тази книга наистина така предизвика интереса ми и мисля, че ще й дам шанс. Другият български автор, на който също искам да дам шанс този месец, е Мария Лалева. Искам да прочета Пасиансът на архангелите. Не знам дали ще бъде моето четиво, но преди време я бях гледала и не знам в кой сайт имаше опция да прелистиш книгата, т.е. да прочетеш първите няколко страници, и си спомням, че зачетох книгата и много ми допадна стилът на писане, звучеше ми много мелодично и увлекателно и си казах, добре, Стефани Спри, няма да четеш повече, ще си закупя тази книга, едва ли ще пуснат електронно, но ще си направя поръчка съвсем скоро, ще си я закупя. И нека да спрем до тук, това ще бъде TBR-ът ми за февруари, вероятно ще излезе още нещо, защото издателствата не спират да издават хубава литература, но ще ви държа в течение. Мисля следващите видеа да са влогове, в които да четем част от книгите, за които ви разказах, тъй като чак края на месеца да ви споделям ревюта, то ще стане адски много, така че най-вероятно ще е на порции, пак ще има видео с всички прочетени книги, но там по-накратичко, докато във влоговете знам, че мога така да се развихря и да говоря малко повече за романите.
Благодаря, че останахте до края на това видео. За тези от вас, които сега ме намират, аз съм Стефи, правя книжни видеа и видеа за личностно развитие. Ако това са теми, които са ви интересни, ще се радвам да се абонирате за канала. Сега ви казвам довиждане, ще се видим в следващото видео, а до тогава се усмихвайте повече и четете!